Господин Миленов, футболът в Нови пазар навърши 100 години. Вие как бихте така коментирали тази годишнина, която е една така подобаваща и будеща уважение в футболните хора? Ами да, в събота на 2 юли се състоя честването на 100 годишнината. Мисля, че се получи доста добър празник за хората. Стадион се пронапълни, дойдоха доста хора да гледат. Имаше награждаване на футболисти, треньори, футболни деятели. После имаше матч на ветерани между нашия отбор и гостите от ЦСКА София. И след което всички заедно празнувахме юбилея както подобава. Мисля, че се получи доста добре и отзивите са положителни в града за събитието. Това би ли дало така някакъв импулс на футбола в региона? Ами, надявам се така това да е, нали, все пак 100 години се навършват, това да е едно ново начало за футбола в града. Хората да гледат към футбола като към основен спорт, както е било винаги. И също така бизнеса в града да се обърне към нас и да помага с средства, защото футбола в днешно време се е скъпо удоволствие. Казахте бизнеса в града, това означава ли, че на този етап така, има резерви в тази посока? Ами да, мога да кажа, че има тук там някакви начинки, но като цяло основното е общината. Благодарение на общината се издържа клуба, мога да кажа, 99%. И ако добавим още средства от бизнеса, ще можем да развиваме и по-силен клуб, и по-добри условия за школата. Последно. Нека да го кажем по следния начин. Като цяло в страната, като че ли самият бизнес наистина не проявява голям интерес към футбола, с някои изключения. Според вас на какво се дължи това? Възможно е да е така наистина. Предполагам, че е свързано и с това, че държавата реално няма някаква развита политика. Говоря конкретно за футбола, то като цяло и към спорта. Няма терени, освен на местата, на които частни инвеститори с сериозни възможности поддържат отборите и правят бази. Но местата в България, поне колкото съм ходил, са доста малко, което е развита такава сериозна база. И може би трябва изцяло политиката на държавата да бъде насочена към спорта. Предполагам, че там е проблема, но това е общ проблем. Това не е само наш. Абсолютно е така. Добре, преди години имаше доста по-голяма посещаемост. Дори на мачовете в В-група идваха по 5-10 хиляди души дори. Сега има един сериозен отлив. Вие как си го обяснявате? Ами да, аз съм от това поколение, което от новото поколение съм на 29 години. Не си спомням времената, в които по В-група да има 5 хиляди човека на стадиони, но предполагам, че е било така. Не мога да кажа. Може би самото качество на футбола е много понижено от това, което беше преди. Но пак е свързано с бази и с терени. Самите времена станаха други. Децата с тия телефони вече и таблети не са толкова запалени в футбола да спият от сутрин до вечер, както бяхме ние на времето на улицата с топката. Спият по телефоните и по таблетите. Е много сериозен проблем според мен, но за съжаление в такива времена май живеем вече. Добре, накрая, какво бихте казали на хората от Нови пазар? Какъв призив бихте отправили точно към футболните хора, към тези, които биха дошли? Футболните хора, искам да първо да им честитя 100 годишнината на клуба, защото празника, освен нашия и техен като жители на града и на общината. И да подкрепят сбора. Друго няма. Добре, успех тогава.